Добро утро, здравейте от Сърдиния. Пристигнахме с нощи късно вечерта, кацнахме 9, докато се придвижим, всъщност хванахме си такси и се придвижихме бързо до Алгеро, градчето, където кацнахме. Настанихме се, беше доста сложно настаняване и съжалявам, че не го снимах, тъй като имахме 3 кода за различни кутии, за различни брави. Отделно имахме вътрешен двор, който трябваше да си намерим входа. Въобще беше сложно, но както и да е. И сега ще прекараме следващите 2 дни тук на острова, като нямаме конкретен план. Имахме план, но се оказва, че транспорт до тези места в момента няма, тъй като може би сме малко извън сезон. Но тук времето е много топло, в момента вече около 20 градуса, е 9 сутринта. В общи линии ще снимам къде ходим, какво ядем и кое колко струва най-вероятно, както обикновено. И ще гледам да стане нещо от това видео този път, защото от последните 2 пътувания нищо не стана, нищо не снимах и така или иначе видео от последните пътувания няма, а поне от това се надявам да има. Така сега си търсим кафе за закуска. В крайна сметка в центъра не си намерихме кафе, на което да седнем и се върнахме по крайбрежната, доста далече, където с нощи беше единственото отворено заведение късно вечер и си беше бар. Сега е кафене и е с гледка към морето. И самата атмосфера е доста симпатична. Има палми, люлки. Поръчахме си 2 круасана, кафе и сок и вода най-вече, защото тук е 10:30 и вече е много горещо. Април. Да отбележим, да, защото аз може би не съм казала. Април е и е много. Това е закуската. В чаша. Нямам представа кое колко струваше в интерес. Не, това е 4 евро, другото нямам представа кое колко. Сега ще видим накрая. Вчера ни носиха сметката веднага, ама може би защото беше лудница. Сега не ни добре. Да, знам ли това малко? Като тия в Лидъл са. Те в Лидъл са вкусни. Билата не са. Ето ни сметката от закуската. Доста изгодно. Капучино. Не капучино. Да, 2 евро капучино. Те са 2. То по 2 евро в София вече няма капучино. Тръгнахме от едното заведение и тръгнахме да ходим към плажа. И видяхме друго заведение, което повече ни хареса. Хвана ни яд, че не сме седнали тук и решихме да седнем. Има коктейли по 7 евро и върват с купа чипс даже. Имам до сега, ще обърна камерата. И вече това е съвсем на пясъка, съвсем на плажа. Точно плажно заведение е много приятно. И предното не, че беше неприятно. Пак си беше приятно, защото за втори път идваме. Отняма и 20 часа, в които сме в Сърдиния. Но това още по-ни харесва и коктейлите са много хубави. Сега тръгнахме в пеша да намерим един от препоръчваните в Google плажове, Мария Пия. И всъщност го даваше, че 50 минути от нашата квартира, от нашия апартамент. Обаче от там, където бяхме, беше още 20 минути, защото ние вече бяхме вървяли 30-40. И тук го дават някакъв плаж с много ситен пясък, кристална вода. И сега ще видим дали е такъв. Малко се изкачихме през един баец гора, за да стигнем до него. Но пък е много хубаво. Реших да вливам във водата, която е кристално чиста. Не е топла, но е много студена. В по-студена съм влизала много пъти. Последния път снимаме и на влог. Бях декември в Кипър и там всъщност водата беше по-топла, отколкото е сега тази. Доста по-топла беше. Но хайде да видим. Има наоколо си има хора във водата. Тук са до колене, обаче нататък си има, не знам дали се виждат, но си има хора във водата. Щом някой може да влезе, значи аз със сигурност мога да вляза.
Сега ще видим. И то доста плитичко навътре, но водата, сега ще обърна камерата, водата е наистина кристално чиста и дъното е пясъчно, така че плажа е 10 от 10. В момента извън сезон няма чадъри и шезлонги. Лежим на пясъка, сянка има, тъй като отзад има гора и ние не сме седнали на сянка, но иначе сянка има. Но в плажа е много хубаво, определено е 10 от 10. Това е, което виждам в момента, като съм вътре в моренцето. Да не си мокра косата. Това няма как да стане, като държа камера, нали? Моята приятелка се отказа да влиза, но ето ви хората, ето тук има хора. Тук просто няма много хора по плажа. И затова няма съответно във водата, и там са си много хора влезли. Не, влизам в юни месец на нашето море не е много по-топло от тази. Определено. Айде. Уникално, давай. Добре. То първото натопяване е трудно, после си е без проблем. Усещането е уникално, почти сама съм, има двама души там, петима на другия край на плажа, а водата е повече от съвършена в момента. Надявам се на видеото наистина да се вижда колко е чиста, колко е хубава. Приключихме с плажуването, разходихме се, даже спряхме на едно заведение да пиеме пак коктейли и се върнахме в Стария град, откъдето тръгнахме също сутринта и където още сутринта си набелязахме едно място, което решихме да пробваме за вечера. То е италианско ресторанче на едно площадче, то може би на единственото площадче в Стария град, то не е голям града. Взехме си вино, паста, пица и нещо с пътладжан. Така че ще ви покажа какво и ще видим дали ми харесва, но място е много приятно, автентично. Много добре, да, това ще е супер скучен влог, ако го гледат 5 човека, Утре за лодката ще и качим, айде. Лодката, да, лодката. Утре ще ходим на лодка. Има надежда демек влога да не е супер дъното. Това ще го кача само. Да, ще го кача. 100% ще го кача. Да, и то всъщност не е каква да е лодка, не е просто лодка, нали, защото това ще е супер тъпо пак. Не на лодка, а лодка, която ще ходим до пещера с нея, така че... брои се, че е интересно ще. И слънчето изгря. То само прекапа, значи толкова беше, сега пак ще няже. Така, поръчахме си пене арабята, меланзания с пътладжан и пица отново с пътладжани. Това ни е нещата, които си взехме и ще си ги разделяме. Ето, Мил тук се нарязва пицата, взимай си парченце, като се е удобно. Вот ние реално днес какво хапнахме? Един круасан И това беше и леки чипсове. и чипсове към коктейлите. Точно, както сега съм Не ще го стрепахме отгоре. Абсолютно. И аз сега да пробваме меланзанията, тя ми изглежда така добре. Меланзанията е хубава. Пастата е хубава, лутичка е. Не е малко люта. Първата хапка не се усещам, а после да става лутичка. Пицата не знам. Нямам мнение по въпроса. Аз тук изсипах едно. Добре. Но и това е. Не ме пропускам да опитам нещо. Но цял да не сме хапвали. Да. Да подчертаем. Само круасан, 2 купи чипс, малко тортила. Тази сицилианската пица норма е по-хубава. Да.
Да, това ще ти кажа и аз. Там самия пътладжан по-хубав. Има и сирене рикота. Точно така. Да. Не е лошо. Там самия пътладжан по по-хубав начин ги приготвят. Ето дойде и моментът на истината. Сметката. Ето я. Сметката. 55 евро е 3 порции реално храна, 2 чаши вино и една. То между другото тук е включен сервис 5 евро. Сега като гледам бележката, ти си оставила още 5, 10 евро сервис, добре, както и да е, но... Да, тук са си включени 10% сервис, 3 порции храна, 2 чаши вино и една голяма вода. Това е за 55 евро. Добре ли е, зле ли е? Тук вие ще кажете, не знам. Хайде сега, отново на разходка и Стария град. Оказва се, че ние сме разгледали явно една част от него, защото това са напълно нови улици, по които вървим сега и много ни харесват. Търсим тирамису, не намираме никъде и може би ще търсим сладолет след малко. В крайна сметка видимо е, че само сладолет намерихме. И тирамису намерихме. Добро утро, добро утро. Хайде, ден 2. Запътили сме се към пристанището и към лодките до пещерата на Нептун. Взехме си закуски този път, тъй като вчера безуспешно беше търсенето на закуска. Този човек държи да е във влога. Аз върта камерата и той се върти по мене. държи да влезе във влога. И сега отиваме да си вземем билети за лодка и билети за вход за пещерата, след което ще видим, има вятър, може лодки да няма. Сега ще се разбере. В Малта, ако помните, нямаше. Кой ще помни? Това само майка ми го е гледала. Добре, хайде, до скоро. Сега ще хапам круасан. Ето това обсъждаме с моята приятелка. 1,40 този огромен круасан с пистачо крем, който е доста вкусен. В България колко е един круасан? 2 евро и нагоре. По пекарни хава, в Лидъл не говоря. Говоря в пекарна, нали? По 2 евро, по 3 евро, да. Се на пристанището, това е лодката зад нас. Взехме си от другия ъгъл билети за лодката 18 евро и сега чакаме да отворят офиса за билети за самата пещера, които трябва да се вземат предварително от тук. Ето го офиса зад мене. Отваря след няколко минути, вече има опасно. И те са по 18 евро на човек. И в 10 часа тръгва първата лодчица. Така че ние сме на нея. Директно в пещерата и сега се редим някъде да си покажем билетите. Voilà, les stalagmites, ça monte, petit immeuble. Пещерата е уникална. Заслужава се на 100% да дойдете да се види, ако имате път в Сърдиния, защото е най-интересната пещера, която въобще мога да се представя. Изключително е. Все едно корали високо всякъде. Уникална е. Тя не се насред морето, вътре в
Once up on the terraces, you need to watch your head. The ceiling here is really very low. Then we do a semicircle track and we go back with the same. It's said that this leaf was discovered in the 15th century by fishermen and dedicated because it's on the sea to the Roman god Poseidon, who's all the Catholic since. Сега се връщаме наобратно и има по-малко хора зад гърба ми и просто уникални гледки. Такова нещо направо не сме виждали. Вече се виждам срещу морето. Те какво хората веднага си тръгват ли? Ние няма ли да изкачваме стъпала? Разбира се, няма. Има половин час между 12. Тук има 600 стъпала отстрани на скалата за изкачване. И аз искам да ги изкачим. Моята приятелка също ми е навита на окъл и тя иска. Добре, че сме си ние, да. А хората, немските баби и дядовци, какво се качиха веднага на лодката, да не би да се уморят да ходят. Да. Не ли така са? Добре. Нашата лодка си заминава ето тук и много се надяваме това да не е единствената лодка, защото тук има 600 стъпала по ръба на скалата и направо е грехота човек да е тук и да не ги изкачи. Аз съм на това мнение. Значи, то красота, то чудо. Но това е нашата лодка, си заминава. Уникално. Ето ни, вкачваме се по стълбите вече. Тук си напече стабилно. Стана топло. Нашата лодка официално си замина и се надяваме разписанието да е вярно и наистина да има друга в 12 година. Защото ако няма, сплуваме трудно. Има хора, които слизат надолу, да те може с автобус да са дошли. Защото с автобуса е така. Идваш отгоре. Това има стълби още. Има много, много. Ние сме на 200 сме изкачили, пример. Да, точно. Това е положението. 640 стъпала. Изкачихме ги, горе сме, живи сме. Слизаме обратно в стъпалата да си хванем лодката и гледаме, че всъщност това не е нашата лодка, това е друга лодка, не е от нашата компания. И викаме, ако не искат да ни качат. И моята приятелка вика, ще им дадем някой лев да ни качат. И викам, ние по-български ще го караме, ще им бутнем малко пари. Да се надяваме, че ще можем да се върнем с тази лодка, защото нашата я няма. Тук сме обратно в пещерата. И сега чакаме да се качим на лодчицата. Защото пишеше в 12:30, пак не знам, но тая лодка да е бора. Нашата беше Нептун ли, нещо такова беше нашата. Каквото такова, за се вика. И трябваше им бутнем малко пари. Ако мине нормално. Тук не пише Нептун, нищо не пише. Те се познават на Висар, да, нещо си те си знаят.
Стига вкарва филми на хората и на мене. Аз се вкарах в филма, ти да Не, ще видя. човек. Си оптимист в случая. На лодката ни качиха, никой не ни провери. Така че всичко наред. Ама дали се чуваш така? Дано се чувам. Ако не се чувам, бой се обърна. И се усещаме, сам много прецакани. Кръга на шегата естествено, защото сме много доволни. Но реално дадохме 72 евро двете за лодката и за вход за пещерата. Общо 36 евро на човек. Никъде не ни провериха, нито на лодката на връщане, не ни провериха и на пещерата. Може спокойно да си хванем рейса за 2 евро, да отидем горе, да слезем по стълбите, да влезем в пещерата, да излезем, да хванем лодката на връщане, която никой не те проверява. Въобще и са 70 евро, айде отиваме да хапнем и да пием. Ама шегувам се, разбира се, заслужава си много преживяването и с лодката много красиви гледки се разкриват, самото, нали, обиколката е много приятна и пещерата е нещо вау. А стълбите са задължителни, малко да си излезете от зоната на комфорт, стига сте лежали. Айде. Стигнахме си обратно в Алгеро и сега отиваме да хапнем в Стария град, предполагам, или? В Стария град. Отиваме към Стария град. Това е пристанището тук с лодките. То не е трудно за намиране. Много често получавам съобщения как намирам начините за предвижване. Ами или чета в интернет, или просто се разхождам. То е логично. От пристанището ще тръгват лодките, те няма откъде друга. И просто чета табелите. Вчера просто минахме от тук, видях табелите и се ориентирах. Изобщо не съм гледала в интернет кое какво. И директно от касите си взехме билети. И така, без них. Сега не знам къде отиваме в Стария град да хапнем. Ще ви покажа какво ще ядем. Паста ще. По случай си намерихме маса на едно много хубаво, много автентично заведение. На един много приятен площад. И си поръчахме бабач паста, арабията, гръцка салата. И това е. След малко ще ви покажа. Използвам малко да включа с информация за цените, тъй като този влог забравих да снимам стаята, в която сме, а ние вече я освободихме, така че реално със сигурност няма да я снимам. Най-обикновена двойна стая с собствена баня и туалет там беше, нищо кой знае какво, т.е. средно да кажем, нито хубаво, нито лошо, нали, чистичка, хубава стая, но нищо особено. То ни трябваше друго, реално сме преспали 2 нощувки по няколко часа. Стаята ни беше 60 евро, 119 лева, 60 евро беше за 2 души за 2 нощувки. Централно местоположение, на 10 минути пеша от пристанището, можеше и малко по-централно, сигурно за същите пари, но ние пристигнахме късно вечер и в много от местата пише, че не може да се настаним след 10 и не исках да рискувам. Също така самолетните билети и те ни бяха по 62 евро отиване и връщане, което за директен полет, който каца директно за 2 часа тук, мисля, че беше супер. Отделно, какво още? По заведенията цените са горе-долу като в България. Показвах ви някои сметки. Сега паската арабията е 7 евро. Май по-ефтино от в България, като се замисля. Друго, което не съм споделила, ние не сме се возили на градски транспорт. Хванахме си от летището директно такси. Таксито ни взе 25 евро, но пък за 15 минути направо ни закара на пристанището тук в града и доста удобно ни за нас. Така че цялостната калкулация може би ще я сметна някъде ето тук. Но в общи линии цяло е бюджетна дестинация, може би, особено за остров, особено за така по-различно място, на което не ходим много често. Бих казала, че определено се заслужава, може би в сезона спането е доста по-скъпо,
но сега е достатъчно топло. Вие може да видите по самите видеа. В момента направо на слънце. То всъщност за това беше свободна тази маса, защото е на слънце и хората не могат да издържат на слънцето да седат, но пък на мен не ми пречи и затова всъщност имаше свободна маса. Така че, в общи линии, това са цените. Заслужава ли си? Заслужава си. Вие ще кажете естествено вашето мнение, но лично за мен си заслужава много. Дължината е много голяма. Дойдохме пак на плажа, този път сме на по-близкия плаж, тъй като имаме няколко часа, докато трябва да се хванем автобуса за летищата, от тук съвсем наблизо. Само краката съм си топнала в този момент, тъй като не съм си преоблекла банските. Водата е кристално чиста, отново супер спокойна и допреди малко имаше доста хора във водата, но сега всички отидоха на някъде да почиват. До обяда много силно и пече, истината е, и ние включително седим на сянка, но наистина е много приятно. Градчето е доста ми харесва градчето. Взехме си 2 коктейла. Хюго Шприц и Аперол Шприц и така мислим да прекараме след обеда на сянка под чадърите на ето това заведение, тук зад дървените сламени чадърчета. Водата наистина е кристално чиста и много синя. Това е нещо, което ми е любимо в Средиземно море. И ще ви завърна камерата, дано се вижда на камера колко всъщност е прекрасно. Самия град Алгеро се вижда ето тук зад нас, т.е. може да видите колко е близко. Това е пешеходно разстояние около 25 минути по крайбрежната алея. Миналия плаж, на който вчера ви показах, беше малко по-далечен, даваше го 50 минути от градчето. Ние пак стигнахме пеша, тъй като минахме през това заведение, пихме коктейли, след което си продължихме пътя, въобще не го усетихме. Уникална е водата. Чак наистина се чуда дали да не си преоблека банските и как да вляза, но с това ще приключвам днешния влог. Мисля, че този път доста материал снимах, доволна съм и мисля, че ще се получи интересно. А на вас ви пожелавам повече време за пътувания и прекрасен ден.